Кои са хората, които са посветили живота си на това да популяризират страната ни като производител на шафран от най-висок клас? Какви са ползите за цялостния здравен статус на човек и как точно се консумира шафрана? Достъпен ли е за трапезата на българина и може ли всеки да си отглежда шафран в дома? Отговорите на тези въпроси ще разберем в петък в предаването «Брандовете на България» от 19.30 часа, лично от Антонио Бонев, секретар на Сдружението на шафранопроизводителите, негов съосновател и водещ производител на шафран. Заедно с съпругата си Румяна създават бранда Румис Шафран Фарм. Обещаваме епизод с много смелост, сбъднати мечти и кауза, която ще изведе България на световната шафранова сцена. Гледайте!